Здравейте YouTube 7, здравейте VBOX 7, обърках го, здравейте VBOX 7, здравейте YouTube, започваме от начало. Това ми е втори епизод, фермата за Cobblestone. Обаче, този клип ще е 15 минути, то всички ще са 15. Гледайте го и не превъртайте клипа, защото е само да кажа нещо интересно. И вашите приятели, като са го гледали, вие да го пропуснете. Те като казват, ти ще кажеш, това не съм го гледал. Ще се присмиват, че казват, ти нали си гледал клипа, па се превърта точно на якото. Правим подата ето от Cobblestone. Виждате, че това го правя. Само, че няма да е целя. Не така и до тук. Играя пикано. Скала, мога да ти кажа едно нещо, че с кирка Protection можеш, ако Diamond кирка Protection, ако можеш, ако щупиш Cobblestone, например, да ти даде 2 Cobblestone, ако щупиш едно. Има това е само с ентантена кирка. Да, Protection, все пак. Сега отивам за кода, намерим 12 левел, на половината почти 13 и ще енчантвам всичко. Браво! И на тебе, че се допада нещо. Все нещо. Пикала ниво. Хубаво ли се вижда на камерата? Да, хубаво се вижда. Тъкмо съм я настроил хубаво да снима. Ама както така съм я настроил малко отстрани точно. Нищо. Трябва да е предна, ама нищо. Каре. Ти прича гледаш. Маля. И само ми край, кога стане 15 минути, ако спирам. Сега ще ви кажа моята реакция, като намерих Diamond. Това го видях от Крилия едно. Diamond, аз имам Diamond. Аз имам Diamond. Там беше реакцията. Почти. Аре, бей! 13 лева! 13 лева! Ое! Аз си обичам Minecraft Pocket Edition и всичките Minecraft-ове. Освен най-старите. Просто 14 старите отиваме сега да си енчантваме всичко! Айде. Мината отиваме. Къде са ми тъпите стълби тук? Гледайте колко яко съм го измислил. Утре можем да снимаме клип, защото сме вакансия. Всички на вакансията. Стих се, какво ще направим от Cobblestone? Стиля си ти? Какво? Сега ще памя лопата ми трябва. Искам лопата да ми дадеш. Пеш. Лайнеш. Ядеш. Къде е тъпата паметка? 1, 2 ми трябват. Педалска лопата. Играя силно. Oh yeah, you could be the greatest and you could be the best. You could be the king, coming back and know you just... Мислех, брат, вас си направим, без да искам щех. Играя силно. Също трябва да го махнем това всичко тук. Що? Защото не сте ли сещаш какво ще правим? Не. Брусли се среща. После за нещо се сеща. Брусли не знае колко е 2 по 2. Знам. Колко? 8. Ха-ха. 2 по 2 4. Брусли каза, че е 8. Ха-ха. Казах, че е 4. Чувам майка Луда ми. скала. Чувам майка ми. Майко, на скалата не влизай. Точно сега. Това може да напишем на YouTube. Момче снима клипове, момиче играе. То смотан топче трябва да го махне. То не е смотан. Направо. Какво бе, това навещи ли е? Да, бе. Чакай малко, аз малко не те разбирам какво трябва да направиш тук. Сега ще покаем, бе. Аз в първи лиг, там кога ви обещах, че във втори сезон
ще сме в селце. Няма да сме в селце, защото ние с Брусли много сме се издигнали, така се каже, имаме и Даймонд и всичко и така просто си играем в него за тренировка и си започваме на нов свят, на нов world, така се каже. И там ще направим вече, ще започнем някакво тъпо име, така ще измислиме, колкото да е с survival. Да, и ще оцеляваме. Може и също да снимаме на някои други игри, които пак са survival, не. Например на The Forest. Може да снимаме. Може на Pocket Edition? Да. Всъщност може и на това, но там със сигурност може би ще сме в сървър. Не знам дали ще сме на бойно поле или ще строим. Или ще си изтеглим нещо от Muscle Master, за да минем. Аз не изтеглям такива тъпи неща. Не са тъпи. И ти не изтегляш. Ти просто се шегуваш. Той просто се шегува, той вече се шегува. Шега! Добре, според вас хубаво ли стана? Да. Ама не е още. Да. Чуме с дали да снимаме на GTA San Andreas. Не зная. Питам се. Питай се колкото искаш, няма да ти отговоря. Гледаш новия сезон на Под прикритие? Не. Кажи да. Не бе, на Под прикритие, не на Столичани повече. На Под прикритие. Да, гледам го. Yes. Столичаните не ги гледам. И те са забавни. Понякога е така, като си премествам програмите, просто ги виждам и ги поглеждам малко. Бе, бати, чакай. Тъпата ми лопата. Тъпата ти лопата е на свършване почти. Бе, не е на свършване. Не е точно на голямо свършване. То ние още гледаме на Кридио, едно за мой от него си учиме. Ще иначе Ак. И от знак да гледам. На нас знака ни на Кридио едно са нелюбими. И The Play. И Харито, който снима винаги със знака, почти винаги. Да, ще да кажа не винаги. Добре, май ще ни трябва. Надушвам, че ще ни трябва още кавалство. Не. Яко ли стана The Play? Бъри, кажете, че ние говорим за The Play, аз The Play. Вижте какъв покрив също. Това ако е покрив, аз да съм трамвай. Значи си трамвай. Това не е покрив, а е навес, бе. Така. Я вижте колко е се получи. Скачам! Така. Тук. Там горе малко не се получи равномерно. Да. Но не ми пука дали, че е равномерно или немате. Тем да спим. И после ще се инчантвам нещата. Кои ще спите, бе? Спиме. Ое. Започваме да инчантваме. Пък ще пробваме да ще стане. Всъщност, Брюкс ще ми помогне малко. Вика като ще се инчантва. За първи път не инчантвам, защото за първи път намерям даймонди. На Pocket Edition много път съм намервала даймонди, но на Pocket Edition си е друга. Да, това е истинската Майнкрафт, която в момента играем. И е платената. Да, платена версия. Платена версия. Вземи лапис лазули, да. Служи лапис лазулито. И да, трети лев. Protection! Чакай! Ти си направи кирка Protection. Да, знам. Protection. Искаш да си... Лад колко бързо копай. What the fuck? И не се хаби. Мисля, че... Хаби се. Хаби се... Нещо много... Хаби ли си? Искаш да вземе пълна кишка и да видиме.
Айде. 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 Айде, аз спрем. Айде. Колко... Аз имам един приятел, дето ми вика: ти как се научи да снимаш клипа? Викам: с камерата. Ама как така с камерата? Викам: с камерата. Как така с камерата? Викам: слагаш камерата, даваш го там на който снима и той снима. Ама как така ме дадеш? Викам: с ръцете как? И той: как така с ръцете? Викам: ти или си тъп, или спрашват да правим се на тъп. Викам: виж как знаеш. Нали, много са тъпи, те да те ли дразнат? Понякога ме дразнат. Че аз меч ще си направя. Това ще 2. Не мога да ми стига. Това се прави лопата, бе, човек. Да, знам, обърка. Ай, сега го енчантаме Protection 3 и да видим. Protection 3. Само че къде тъпия кабелстон ми трябва. Пак ми трябва за нещо. Аз не обичам да копаем кабелстон, а ти? Това ми е любимото нещо за строене на къща. Една. Protection тройка. Yes. Само че ние сме много... ето ти най-чантва. Ама знаеш колко време че трябва да си играме сега най-чантва? Айде сега видим, дали се хаби? Ще се ловим ли на вас? Няма да се ловим на вас. Питам. Да видим. Хавирис! Майка ти. Къде падна? Извинявам се за глупостта, ама... Хабибиле, кой си има енчантвана киркица? Тико. Хаби се, бе. Хаби се па. Казах ти, кой спечели, бе? Ние сме се убили на бас. Сега, да ги енчантвам ли? Като тръгнем на път... заеби, бе. Не, бе, като си тръгнем на път 6. Хумна ми е бати, якът идея! Ще си изкарча даймонда. Не го храчи, бе. Знаеш колко трудно се намира. Гледай, бе, човек. Няма да правиш лопата, няма... Що? За лопата това е най-простото нещо, човек. За лопата да си похабиш даймонд. Отиваме на път 6. Къде? Ще се оборъзваме много хубаво, искаш? Смак ще преследваме клипа, извиняваме се много. Ама в този ден искаш да правим 3 клипа. Ти ви е много интересно. Правим 3 клипа. Клипа, аз по-го подехе. В четвърти епизод Марти ще играш, нямам. Много ви се извинявам, но и Марти да ви покаже няколко неща. Той е много силен на тази игра. Я се енчантвам и този меч. Ма къде ти отиде това? Айде да вземем такива 9, искаш? Не. Загледай мозък. Фу. Ще ти покажа. Ни съм ледени. Това е бати глупостта, нали? Добре, как кликалето натиска само е така и то ще му се качва веднага. Откъде да знам? Сигурно му е по-нова Майнкрафт. Няма по-нова от моята. Вие намирали ли сте даймонд? Да пишете ни в коментари дали сте намирали даймонд. Ако сте намирали... тук ни е тъпия съндък, така се нарича. Добре, айде ще продължиме в третия епизод. Довиждане!